Здравейте, аз съм Шарол Хекс и добре дошли в днешният епизод на Познайте какво. Точно така Майнкрафт да разгледаме. Изобщо не се бях замислил, че сложих някаква пауза на тази поредица, но ето, че я завръщам. Надявам се да сте доволни, ако е така и искате възможно най-скоро да направим следващият епизод на Minecraft да разгледаме. Не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, освен това, ако сте нови в канала. Не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанк, за да ме всеки ден. Да ви напомня и че може да пазарувате ефтини игри от G2A, а линк към техният сайт може да долу в описанието. И разбира се, ако искате и физически копия или каквото и да било друго свързано с техника, може да пазарувате от OZONBG, като може да използвате и промокодовете ми HEXPROMO и HEXPCPROMO. Друго нещо, което ви интересува, предполагам е лайфът ми във Facebook. Днес няма да има. Продължаваме утре в 16.00. Така че не го изпускайте, тъй като това ще бъде най-вероятно и предпоследният стрим за месеца. Освен това, днес има вероятност да пусна и стрим докато пътувам към София и докато се връщам. Така че може да наминете все пак. А сега да ви обясня за модът, който съм ви подготвил днес. Става дума за мод, който е свързан с мебели. Точно така, днес ще обзаведем ето тази така невероятна къща. А, това тук не го гледайте, тази кабелка. Къщата по принцип беше обзаведена, но случайен вандал, изобщо не съм аз, а, мина и потроши голяма част от нея. Защо я потроши? Ами защото нещата, които могат да се сложат в нея, Реално сега ще са по-добри. Нека излезем и да ви покажа с какви предмети ще я обзаведем. Абсолютно всичко, което ни е необходимо се намира ето тук. Така да е. Може би това далеч не е всичко, което ни е необходимо. Но това ще бъде основният материал за днес. А именно дървото. Така, правим един бърз крафтинг тейбъл. Ето така. След което, а, за да направя работилницата. Ще ми трябва още един крафтинг тейбъл. Тук може би... Нямаме желязо и железни инструменти, защото малко сме в един въздушен остров. Но и сега ще изкопая тук една дупка и ще открия, сигурен съм. Може би ето тук. А, каква е изненада. Ножица и братва. Откъде ли се появиха? А, тук няма нищо нагласено. Нека направим и машината, за която ви говоря. Ето така, така, опаля. А? Ага, разбрах. Така. Защото това дърво трябва да бъде обръснато. И тук ще си предсаках брадвичката, нали? Нали? А, стана. Окей, okay, супер. Така. Ето я и нашата малка работилничка, на която ще направим днешното обзавеждане. Така, слагаме това и виждаме нещата, които можем да сътворим. С едно блокче. Така, това е за кухня. А, столче. Столче, столче, столче. Така. А, я да видим какво друго имаме тук. А, това е от тези малките столчета. Яко! Шкаф, шкаф, шкаф. И още един шкаф. Едните са за високи местенца, другите са за земята. Така, аз доколкото виждам ето тук а, липсват два такива, които са на земята. Ето така. Ууу! И звукът е брутален просто. Леле! Добре, харесва ми. Така, тук обаче в кухнята ми се губят наистина доста неща. Като един такъв шкаф. М предполагам, може да се измисли някаква мивка. Това са такива във въздуха, които къде могат да бъдат поставени обаче. М тук трудно могат да се съберат. А, по-скоро ето така. Добре. И двете обаче са с дясна дръжка. Тук долу можем да сложим още. А, тук виждам, че има маса, около която могат да се наредят столчета. И мисля, че дори повече от а, две на страна биха били перфектни. Ето така. Опа, тук по-скоро не. Ето така от тази страна. И там едно шестко столче да сложим. Добре, нека се върнем, за да направим още няколко. Така, опа, чайта грешка. А всъщност мога да го направя цялото ето така, за да не се връщам по 100 пъти. А... Още едно такова, такова. Столчета няколко ми трябват. Загоре не, задолу да. И да се върнем насам. Такива два шкафа. Тук около печката ето такива с покрития отгоре, пък а, тук на тази страна два ето такива. И тук да речем може да се сложи един крафтинг тейбл за разнообразие. Ето така. Изглежда доста красиво. А другото, което може да се направи са два плежър плейта и да се поставят отгоре. Поре мен Ето така а, стои добре. Друго нещо, което аз си представям някъде бутонче може... А, мога да сложа тук едно бутонче. Така. А, за мивка, какво? Не знам честно казано. Това обаче мисля да го махна и това да стои като аспиратор Ето така От тази страна също имаме такива По-скоро можем да ги сломим така Тук като а, един барпот мога да сложа два ниски стола М Да речем ето такива Мисля, че би било яко само, че от другата страна трябва да бъдат наредени. О да! Ето така Ам... Това тук ако се представи за чаша ще стане много добре. Дори може да се сяда на тях. Ау, стана супер. Доста уютна кухничка. Така, тук си представям да има диван. Който обаче май няма да може да бъде направен. Защото не виждам да има дивани. Имаме и някакви големи шкафове. Я да ги разгледам. А, това по-скоро са гардероби. Тук може да се вкара един ето такъв. А, как си го представям аз, един шкаф ето така а, след което крафтинг тейбъла само ако може ето така и това ще стане нещо като бюро ето така, опа това добре, запази се да бъде качено горе и трябва едно ето такова малко столче а не, също може и такова да сложа. Една секунда. Едно столче. Да наредим и останалите на масата. Нищо не е станало, нищо не съм щупил, всичко е както си трябва. И тук май си го представяме ето така с картина. И това да бъде нещо като клавиатура и монитор. Ето така. А, тук място за отдих ще направим... Един диван, който обаче ще трябва да бъде направен по старому. Ето така, с а, такива блокчета. За жалост. Просто няма как да стане на този етап по друг начин. Това столча, ако е достатъчно ниско всъщност. Може да си измисли нещо. Ами, не, по-скоро. Ако станеше едно цяло, ще ще да стане много добре. А, така. Да направим едни пръчки. Ще ми трябват, опа. Ще ми трябват. Ай, толкова, даже направих повече. О! Всъщност и това би ми свършило доста добра работа. Някои го правят по един начин, други по друг. И ето така става да кажем. Опа. Да, нали, да не забравяме, че къщата беше до някаква степен обзаведена. Но някои от основните неща в момента ги правим като друго нещо, което ми трябва. Да речем един ето такъв шкаф, който да сложим ето тук. Така. Идеално. Абе, стана работата. Да не забравяме, че столчетата са използваеми както и шкафовете. А на мен много ми е чудно на вторият етаж какво има. Тук като гледам отново са се опитали да направят някакво бюро. Ще ми трябва обаче един от другите шкафове. Даже нека направим малко повече от тези нощните. Ето така. Стол имаме. Добре. Добре да видим какво ще измислим. Ето така. А, един стол от тази страна. Обаче малкото ще поставя. А, добре, стана работата. Опа, всичко е точно. По-скоро от тази страна не. По принцип има и други неща като тези книги, които обаче а, не им помня крафтинга или по-скоро никъде не го пише и затова просто го читнах, признавам си този път, наистина този път го читнах, а сега няма да ви позволи тук да сложа това нещо, но ей, добре, ето това ще бъде монитора реално. А, доста добре стана с тях. Едно доста уютно местенце. А, тук не виждам нещо да липсва. Аха, стигнахме до спалнята. Където тук, колкото виждам, липсват а, нощни шкафчета. Тук отдолу едва ли ще ми даде да сложа. Но пък ето тук мога да сложа. Опалела. Да, доста по-добре. Тук мога да сложа една картина, която отново няма да ми даде да бъде единична. За жалост би трябвало да стане работата. Ай, сапа нагоре! О, не, отказвам се. Няма да има картини. И единственото нещо, което не съм сложил от този момент. А, гардероба. Ау! Много стърчи, бе. Хм. По-скоро, аз как си представям нещата да станат. А тук ще бъде унищожено за жалост. Така. Опа. Гардеробче. Три за по-късно. Това би трябвало да ми го даде добре. Ето така, гардеробче. И погледнете колко е голям. Като един двоен чест, само че е нагоре. Което е супер. А, това мога да го поставя ето тук, ето така за украса. И ето това, което е амфора. Ваза. Ама по-скоро май не е тука. Очаквах да е по-малка. Декоративна. Ай, аз се струших. Нищо проблеми. Ще го преживеем. М това мога да го сложа ето тук за окраса. И тази картина, ако ми позволи най-после, не няма да ми позволи. Аз мисля, че дори можем ето така да направим на гардероба. Ако искаме да го направим малко по фешън so, Нищо не ни пречи да сложим по една табелка. Изглежда даже с още по-добър 3D ефект. Има, има и обаче още няколко вида, а, на които рецептите са едни и същи, просто материалът от който са направени е различен. Става дума за ето тези предмети. Просто реших, че те няма да паснат толкова добре на къщата. Това е Олък, ако не се лъжа. Това е Дарк. Това е някакъв трон, който дори идея си нямам как се прави. А, това е Дарк Олък, всъщност. Това нямам идея какво беше. Ей, това е Дарк Олък, окей. А, това е просто за кухнята, това е обикновено. Акация и отново такова за Акация шкафче. Та, реално, каквото и дърво да използвате, рецептите са едни и същи, просто поставяте блокчето в тази маса и ще ви изглеждат по различен начин. Линк за мода ще оставя долу в описанието. Реално, а, изобщо не е тежък, така че ако желаете, може да го използвате за Survival. Наистина не включва кой знае колко много неща, но пък според мен доста да до украсява обстановката. Надявам се епизода да ви е харесал, ако е така искате още подобни, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите под един коментар и да се са абонирате само канал, за да месите всеки ден линк към всичките ми социални мережи, може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте, па-бай и до следващия път!